Работата ви е безперспективна. Искате ли да я смените толкова бързо, колкото аз се преобличам? Тогава се запишете в Техническия институт Барби, за да си изберете професия като посланник, зъболекар, спасител, астронавт, принцеса, автомобилен състезател, балерина. Всички класове водя аз, Барби. Единственият човек в света, който е имал 126 професии и нарастват. Чакай, никога не съм писала късметчета за корабийки. Не, че има нещо лошо. Да, завършете Технически институт Барби и биографията ви ще бъде като моята. Бързо станете от дивана, вдигнете телефона и започнете кариерата на мечтите си. Запишете се сега, операторите ви очакват. Техническият институт Барби. Техническият институт Барби е акредитиран от Асоциацията на неакредитираните колежи. Дипломите се продават отделно. Работата ви е безперспективна. Искате ли да я смените толкова бързо, колкото аз се преобличам? Тогава се запишете в Техническия институт Барби, за да си изберете професия като посланник, зъболекар, спасител, астронавт, принцеса, автомобилен състезател, балерина. Всички класове водя аз, Барби. Единственият човек в света, който е имал 126 професии и нарастват. Чакай, никога не съм писала късметчета за корабийки. Не, че има нещо лошо. Да, завършете Технически институт Барби и биографията ви ще бъде като моята. Бързо станете от дивана, вдигнете телефона и започнете кариерата на мечтите си. Запишете се сега, операторите ви очакват. Техническият институт Барби. Техническият институт Барби е акредитиран от Асоциацията на неакредитираните колежи. Дипломите се продават отделно. Работата ви е безперспективна. Искате ли да я смените толкова бързо, колкото аз се преобличам? Тогава се запишете в Техническия институт Барби, за да си изберете професия като посланник, зъболекар, спасител, астронавт, принцеса, автомобилен състезател, балерина. Всички класове водя аз, Барби. Единственият човек в света, който е имал 126 професии и нарастват. Чакай, никога не съм писала късметчета за корабийки. Не, че има нещо лошо. Да, завършете Технически институт Барби и биографията ви ще бъде като моята. Бързо станете от дивана, вдигнете телефона и започнете кариерата на мечтите си. Запишете се сега, операторите ви очакват. Техническият институт Барби. Техническият институт Барби е акредитиран от Асоциацията на неакредитираните колежи. Дипломите се продават отделно.